Здравейте на всички! Правя едно видео, с което искам да разкрия истинските убийци на хората в Петрокан и причината за тяхната смърт. Какво се случва и кой точно убийца ще разберете на края на видеото, но само ако го изслушате цялото, тогава ще разберете истината. Първо, това, което видях е, че афера Томова е пуснал една статия кой прикрива сектантско-педофилските мрежи Петрохан и огледалната секта на исторически парк в Неофит Рилски. Аз знаех, че ще стигнем до това. И това още повече показва, че нещата, които са случили там, не са случайни. Но първо ще ви кажа за най-добрия приятел на афера Томова, Ерджан Себатин или Себатин, няма значение. Това е областният управител на РИОСВ. Може да видите афера Томова. Постоянно има снимки с Джани, който я води в Турция. Тя няма откъде да взема пари. Нали ви е ясно, че първо трябва да видим откъде е стандарта на живот. Тя получава доста пари. Въпросът е откъде, как и защо. Но, казва, Джани е нейният приятел, който я води в Турция и помага много. Много добър човек. Душа човек. Бяхме пуснали клипове на сватба. В Турция или в Гърция? В Гърция беше. Как хвърля гюбека. Кой е Джани? Понеже говорим за хомосексуалисти, за педофилия, за наркомания, за престъпност, за влияние. Джани е известен хомосексуалист в Варненска област. Много известен. Неговото любимо занимание е млади момчета, спортисти, борци, да ги събира в купом, да правят сексуални забавления. Джани обича и с млади момченца също да се забавлява. Имам свидетел, който е имал клип на Джани, Ерджан Себатин, на който той е имал една торба от Макдоналдс на главата, 2 дупки на очите и една на устата. Сега говорих с него, казах, мога ли да използвам свидетел? Ако има заведени дела публично това нещо да го докажем, той каза да. 2 дупки на очите, една на устата и правил френска любов на група момчета. От време на време надигали торбата, за да се види, че е той, и имал разпръснат кокаин навсякъде. Значи вижте няколко престъпления. Кокаин, педофилия и всичко това, което обвиняват тези хора в Петрохан. Кой е обаче този човек? Това е ръководителя на РИОСВ във Варна. Човека, който е областен координатор на ДПС, който в разрез с позицията си извършва много неща, за които показахме в Кариманци, невероятно престъпление екологично и много други. Който дава разрешителните на соларни паркове, на ветрогенераторни паркове и още много други престъпления. Това е Джани. Джани не е секта. Джани е нормален човек, все пак краде държавни пари. Показахме, че Джани има апартамент за над 1 милион на негов любовник и на майка му, която е възрастна жена, живее в село Белградец. Апартаментът е в топ луксозен квартал в София. Дори може да попитате моралния стожер. Няма му казвам името, едно време съм го учил нещо, той почна да се изживява на нещо не както трябва. Брокерските среди, той ще ви каже колко струва там. 5, 6, 7 хиляди евро на квадрат
да не кажем как е обзаведен и нагоре. Те са само 120 квадрата, няма проблеми. Там 1,5 милиона. Сега, дребна работа. 1,5 милиона едно апартаментче, няма да кажем за други неща. Участване в кражби на имоти във Варна, при които, благодарение на кадастъра и други неща, много кражби на имоти. Разследван от ДАНС, група от ДАНС уволнена, за да не се стигне нагоре. Това не е секта. Това са държавни служители, членове на ДПС. ДПС не е секта. Значи в ДПС въобще не учат хората да крадат. Същия човек, който ми разказа за торбата, ми разказа и някои други неща за ДПС. Разказа ми, че виж ръководител на ДПС на партията, които си правили, обичал да отива с млади момченца на втория етаж. Това не е секта. Това не е педофилска мрежа. В никакъв случай. Ние просто слушаме разкази. Същия човек разказва много неща, които се случват. Че когато се назначава прокурор или съдия, казват, няма компромати срещу него. Това не е секта, това не е мафиотска мрежа. Това в никакъв случай не развращава хората. За да стане някой на някаква позиция, той трябва да отиде да извърши престъпление, за да има с какво да го държат. Това в никакъв случай не е секта и те не прикриват никакви престъпления. ДПС. Малко да поговорим за ГЕРБ. От много време също във Варна казваме за купувачите на гласове, за краден къмпинг на 500 милиона, за наркодилъри. Говорим за крадени имоти, море, убийства и много други неща, където се развращават. Бойко Борисов дава 500 хиляди, за да може да хване футболни агитки, които да ги използва като ударни бригади. Това не е секта, това не развращава младите. Обаче, брокера на недвижими имоти, тия да кажа, трябва да се внимава, че хората да търсят духовност някъде, да отидат будисти, нали, хората, които познават будисти. Сега и будизма ще отиде в една категория, в която хората да бъдат преследвани. Но тези, които правят педофилия, даже има депутати, които са съдени за педофилия в Народното събрание. Няма да изброяваме случаи. Имаше едни момчета, които ловци на педофили, бая, ходиха, хващаха, нищо, никаква реакция. Лятото показахме в Ветрино, пак един педофил, пак никаква реакция. Полицията даже не реагира, но тя реагира за други неща, защото не е изгодно на власт имащите. Вие какво си мислите, че стават младежките клубове на партиите? То още повече, че най-вероятно са от децата на тяхните активисти. Те на какво ги учат? Те ги учат на морал и етика. В ГЕРБ и ДПС няма нищо морално, нищо етично. Нищо, което могат да научат младите хора. Да отидем да видим в различни сектори как се говори и как основно се говори за наркомания, за хазарт, за бързи коли. Няма да тръгвам да казвам много неща, защото ще отида и ще просто трябва да се едно да запаля цялата държава. Защото то морал и етика няма къде да търсиш и да изискваш. В същия момент говорим за морални и етични хора, които се възмущават. Костадин Костадинов се възмути от сектата на ППДБ, а не се възмущава толкова време от секта на ГЕРБ и ДПС. И той казва, те са ясни. Ма коце, като са ясни, върви се бори с тях, бе, човек. Не да си правиш къщи. Откъде са тези къщи? Откъде са парите, които вземат? И откъде са все едно сектантите, които стоят в Народното събрание и лъжат, които излизат и казват лъжи? Откъде е сектата на Възраждане? Или сектата на ИТН, там и другите, сценаристите на Стошко, на Слави, които, какво мислите, че правят? С балети, с разни други неща. Самия Бойко Борисов излезе и каза, че те са най-хомосексуалната партия, с най-различни странни сексуални ориентации. Дали умират хора? Ами може да отидете в болниците да видите колко хора умират заради сектата ГЕРБ и ДПС, и Възраждане, и ИТН, и БСП, и ППДБ, и МЕЧ,
тези секти, които вземат от вашите пари, защото те оттам вземат, отиват да се вижда. То няма как един човек ясно откъде да изкарва. И от тези секти, колко хора умират на година? Дайте да видим. Полицията. Ами аз мога да ви кажа за полицията. Мога да кажа за афера Томова и за Кирил Димов. Искам очна ставка с Кирил Димов. Да отидем да говорим, да покажа доказателствата. Бил съм разпръсвал генетичния си материал и други неща писал. Може ли да има такъв слабоумен човек, който да може да пише подобни неща? Това е нивото на техните медии. ПИК, Афера, Свободно слово там и другите, които отиват да пишат. Това е нивото. Нивото селска, жълта преса. Това е нивото на BTV и Нова, на БНТ, които отиват и въпреки, че отидохме и казахме, че сектата ГЕРБ и ДПС унищожиха културен обект, феноменален, в който се възпитават младите хора. Искам да ми кажете къде се възпитават. Исторически парк. Скълъпиха, че имам 300 ядрени ракети, частна армия, паравоенна организация. В същия момент пускаме клип, на който се вижда джиповете на мутри, които отиват да се бият с други, фанали колове. Говорим за акция от 700-800 до 1000 човека. 2 групи. И едните директно казват по интернет, ние стреляме, ние няма да вадим колове и други неща. Нищо. Може да отидем да видим сектата ГЕРБ и ДПС и полицията, когато бият хора, пържат, крадат еврофондове, те всички ги развращават. Наркотици, кражби, корупция, убийства много често. Аз ви казвам, само във Вълчи дол има 7 убийства, които са дефинирани по съвсем различен начин. Мога навсякъде да ви ги кажа. Но полицията никога няма да свърши работа, която не е в угода на управляващите. На коя полиция да вярваме? На полицията, която в Пазарджик хванахме купувачите на гласове и тя каза, че това не са купувачи на гласове, те са отишли да се търсят работници в неделя. И ДАНС ги пази, за да може тези хора да бъдат прикрити. Така ли? На тази полиция ли да вярвам? На полицията, която взема оръжие на български граждани и отива с най-различни оправдания, в същото време Габровски, комисар Габровски, или какъв е полицай Габровски в Репел, Провадия. Брат му, заместник шеф на ДПС структурата, заместник координатор за Провадия. Комисар Габровски гледа как сектата ГЕРБ там коча и главата хваща 2 човека с така ментални проблеми и ги карат на панаира на Провадия да правят оргия пред хората, сексуална. Но това е нормално. И полицията това го вижда като забава. Пускаме сигнали, че заради незаконно сметище Капитал идват и ни пускат, защото искаме нещо. Значи сектата на исторически парк иска закона да влезе в сила. Закона, търси закона. Пускаме сигнал за незаконно сметище, идва Капитал, тормозили сме хората, идва депутат Георги Андреев, пуска сигнали, доноси, че сме много лоши, защото прекъсваме. Бруталното престъпление замърсява българската природа. И накрая идва бандит да ми иска рекет. И когато се оплаквам на полицията, те отиват и казват, ами той каза за вас така, идва бандита и казва, що им казваш на тях? Ние сме хората, които управляваме. Като искаме, убиваме те, каквото искаме правим. Ти нищо не мога да направиш. Обаче аз на тази полиция трябва да разчитам, не трябва да съм въоръжен, не трябва да отвръщам, аз просто трябва да приема и да умра. Това трябва да направя, трябва да приема и да умра. Трябва в BTV и в Нова да отидат да лъжат и когато искам право на отговор да не ми го дадат. Това е сектата ГЕРБ и ДПС и въобще партия мафия. Трябва да излезе адвокат Расташки и да каже, че в Неофит Рилски, това го казва и Костадин Костадинов, ядяли на палатки, живели на палатки и ядяли от общ казан.
Пълни лъжи, за които ние дори не може да ги осъдим и те могат да се разпространяват навсякъде. Трябва да обиждат жени, трябва да наемат наркомани, както в Неофит Рилски, които да ги пращат и когато се обадим на полицията, те да кажат: приберете се и се заключете, утре ще им мине. А когато потърсиш метка на наркомана за това, че иска да изнасилва момичета, той да се обади и да дойде да ти напишат предписание полицията, че ти не трябва да направиш нищо. Трябва, когато гледаме тези, които карат пияни с несъобразена скорост вътре в населените места и подадем сигнал, да дойде полицията да не направи на нас глоби, не на тях, и да дойде капитал и да каже, че тормозим хората, после да кажат: ама що някой умрял, че направил забележка на някой. Защото вие така го правите. Тя полицията не работи. Службите не работят. ДАНС да отида да направят секретен доклад, че мога съм руски шпионин, че имам 300 ядрени ракети и че имам паравоенна организация. Че те, ако са толкова зле ДАНС, значи или са супер некомпетентни, или страхотно лъжливи. В двата случая те не будят уважение от българския гражданин. В същия момент отиват и защитават хората, които купуват гласове. Защото първо беше служител на ДАНС. Случайно, както и там при убитите хора. Секта ГЕРБ и ДПС прави страхотно големи кражби и убийства. Страхотно големи. От пътя, аз даже не знам там човека, където загинало детенцето, но той не търси много на ГЕРБ и ДПС, по-скоро голям политическа кариера ли гледа да гради, но показваме асфалта, не става за нищо. 1 милиард за мантинели, крадат от болници, крадат от здравеопазване. Децата пускаме навсякъде как се дрогират, ама няма проблем, защото са на техни хора. Наркодилъри, лихвари, побойници, ММА бойци. Важното е само да направят някаква бела и да станат вързани към партия мафия, ГЕРБ, ДПС, към тези секти. И оттам нататък полицията не реагира. Сектите ГЕРБ и ДПС правят каквото си искат. Медийно, силово на пътя, на улицата. Чрез службите и чрез изпълнителната власт. Мачкат хората, събарят им къщи. Всяко едно нещо. В същия момент изхвърлят бокуци в природата, унищожават плодородна земя, горят отпадъци на българска територия, замърсяват навсякъде, дигат ни цени на ток, на храни, всичко крадат, за да могат да имат за дрога, педофилия, оргии и всякакви други неща. Те не са секта. Младежите, които ги учат, казваме: радваме се, че идва някой младеж възпитан от тях. Той е възпитан по същия начин. Абсолютно по същия начин. Той не зачита хората. И единственото, което има желание, е как да краде пари. Председател на парламентарна група го заплашват, че ще му вкарат хората в затвора, ако не почне да гласува с тях сектата ГЕРБ и ДПС и техните производни. След като той отказва, и го казвам публично, без никакво разследване до момента, тези хора арестуват 7 човека и почват Меч, Възраждане, ИТН, БСП да кажа, че това е нормално и правилно, ППДБ. Ето, фараони и всякакви други неща, които отиват на хора, които са направили нещо, а те с хиляди милиарди, които са откраднали, и учат всички да крадат около тях. Там колко са хомосексуалисти, педофили, наркомани. Симон Милков. Наркоман, хомосексуалист, педофил. Маша на властимащите с заплахи за убийства, за изнасилване на малки деца, на жени, на мъже, възраст, всякаква възраст, ходене по голяма нужда на гробовите им, изтумване на депутати, изставяне на пътя, хиляди неща, дигане на бунт на Попово и други места, упростачване на децата, това е страшна секта. Никаква реакция никъде. И Тина Йорданова отива да казва, че
Загинало момче има, блъснато в Попово, за да вземат пари от застраховка или нещо друго. Ала бала. Журналисти, политици, полицаи, блогъри, влогари не го казват това нещо. Изнесохме тонове информация, доказателства. Нищо. Това не е секта. ГЕРБ и ДПС не са секта. Те са моралните стожери на България. И вижте, да, всяко нещо, което е различно от ГЕРБ и ДПС, става секта. Всяко нещо, което е различно от корупция, мафия, убийства, прибивания на хора, своеволия, клеветене, измисляне на истории, е секта. Добре, аз сезирам българския народ за сектите ГЕРБ, ДПС, МЕЧ, Възраждане, ИТН, БСП, ППДБ. За сектите полицаи, които ги пазят, за сектите ДАНС, които ги пазят, за сектите журналисти, които ги пазят. Всяка медия, която уважава себе си, не би трябвало да изнася тази информация и да разпространява, която в момента ги карат да разпространява. Всяка една медия, която разпространява, по този начин, при тази действителност, която имаме, е медия, която служи на тях. Съжалявам за това момче, което преди години съм научил на някои неща, вече знам, че вероятно и той от тях. Никакъв морал и етика няма в него. Той отива и почва да подкрепя и да се прави на ала бала, явно, защото някъде парите, които се изкарват, на всички зависят от тях. Така че виновните за случая в Петрохан е системата ГЕРБ, ДПС, Възраждане, МЕЧ, ППДБ. Защото ППДБ са тези, които го направиха при нас. Същата работа я направихте, същата работа за исторически парки. Продължавате. Тя се връща като бумеранг. При всички се върне, ще разруши цялата държава. Когато няма честност и справедливост, когато почнете да ги правите тези неща, рано или късно те ще дойдат при вас. Всичките вие сте виновни за това, което се случва. И това, което се е случило в Петрохан, е най-малкото сравнение с това, което се случва всеки ден в държавата. Всеки ден. Само вървете в раковите отделения за млади деца, за такива, където имат разни проблеми и трябва да ходят в чужбина, и ще разберете мащаба на трагедията, която прецениха сектите, политическите партии, мафия. Така че виновни за случая в Петрохан са партия мафия. Бойко Борисов, Делян Пеевски, Костадин Костадинов, Иво Мирчев, Слави Трифонов, Зафиров, Кирил Петков. Всичките тези, всичките. Те са виновни. Журналистите, които ги подкрепят. Това е, като търсите виновни, търсете тях. И ако имате достоинство, ето Виктор Блъсков е добро момче, харесва ми. Викторе, хвани си и малко разнещи тази тема, която давам. Разнещи и други неща, които казвам. Ела провери. Всички журналисти, които имат желание да дойдат да проверят, да им покажа сектите ГЕРБ, ДПС, Възраждане, ППДБ, МЕЧ, ИТН, БСП как работят. Елате, ще ви покажа. Феодалните общини, смазаните хора, пак ви казвам, педофилията е масово нещо. Масово в България. Извращенията, кражбите, убийствата, побоите, масово нещо. И всички се правят, че не ги виждат. И сега изведнъж се възмутиха.